поне сте така доста лоялни и редовни фенове, решихме, че дойде време да направим и така една малка изненада за вас от доста време нямало, именно giveaway, а именно на Duke Nukem Forever. Виждате, играта е чисто нова, не е отварена, нито е инсталирана. Сега това ще бъде първото и отваряне, трябва да е Shift-8, просто няма как да стане. Хоп, отваряме. И какво виждаме вътре? Самият инсталационен диск и опътване към самата игра. Това е самата игра, която, както вече казах, е чисто нова, не е инсталирана на нито един компютър. Все пак ние сме я купили точно за това. И да, запишете се с коментар отдолу. Аз искам играта и съответно, ако бъдете избрани, моля отговаряйте на вашите съобщения. Ще бъде избран човекът след колко? След 2 дни някъде, на следващия влог. Та, да, когато ви пишем на лично съобщение, ако вие сте избран, просто дайте данни, за да можем да пратим по куриерската фирма. И да, Duke Nukem Forever ще бъде този път giveaway. Everything rides on tonight. Even if I've got 3 strikes, I'ma go for it. This moment.